Life Lat маркучи. Това са тия сините маркучи, ето ги, които се използват за главна тръба, мека връзка. Значи маркучите, Life Lat маркучите имаме два вида. Има на 3 цола, има и на 2 цола. Това представлява ролката. Една ролка е дълга 50 метра. Значи има 3 цола, дебелина издържат на налягане 2 бара, 4 бара и 6 бара. Значи пак казвам, 3 цола има 2 бара, 4 бара и 6 бара. Имаме и маркучи, които са 2 цола. 2 цола са по-малките маркучи. Ето ги. Също са на ролки по 50 метра. От тях има 2 бара налягане работно и 4 бара. Цените, на които продаваме, са много добри. Който иска, изпращаме по Еконт, може и на място. Имаме всякакви маркучи. Освен Life Lat маркучите, имаме и много тръбни маркучи. Това са тръбните маркучи, диаметър F16. С капки през 20 см или пък изобщо без капки. Имаме и лентови маркучи, всякакви маркучи. Така че който му трябва да заповяда. Айде, чакаме да се обадите. Заповядайте.